Нейното име е синоним на едно цяло поколение, което разруши буквално с голи ръце желязната стена, зачеркна табутата и дочака свободата си. Мариан Станков Мондьо представя рок-кралицата ни Милена Славова за измамния шоу-бизнес, за лошите момчета на прехода и сриването на идолите. Вижте. Иска да се запознае, защото си някакъв известен на базата на този живот, който съм имала до момента и грешките, от които аз съм се получила, трябва да продължавам напред и да се оправя. Ако трябва да опишеш живота си в едно изречение до тук, как ще звучи то? Зигзаг. На времето един приятел ми каза един лав, че живота е едно виенско колело. Горе и долу, горе и долу. Като се качиш горе, няма къде да отидеш по-нагоре. После слизаш. Като слезеш додолу, няма къде по-надолу. Много те въртя те по ваче виенското колело, нали? Да, доста ме е въртяло. Човек като, така като има доста голям опит с излишни неща, които ти се случват, и в един момент ставаш малко по-умен, отколкото е необходимо. Кое беше излишното? Че живях няколко живота успоредно с моя си живот. Тоест в България, когато напуснах на времето, бях Милена, певицата, с концерти, с много фенове. След това, успоредно с този живот, започнах другия живот. Милена, за която никой не му пука в чужбина, не я знаят коя е. И аз не исках и да казвам, защото там почва нов живот от начало, да се докажа като личност. Когато свършва комунизма и започва демокрацията, ти си с заряда на атомна бомба. И точно в пика на своята кариера в България, през 93-та заминаваш за Лондон. Защо? Тук започна да става едно и също, когато си стигнал тавана и когато няма накъде да вървиш повече, се получава едно такова удрене в тавана постоянно и си като, точно като в клетка, не можеш, няма, нищо ново не се случва. Аз се задушавах от това, че нищо не се случваше ново. Тук се разочаровах от някои хора, които бяха още така в много близък кръг около мен. Днеска с мен, утре с тебе. За мен хората, които гонят парите, са хора, които искат да си платят за комплексите, които имат. Кой се оказа най-големия предател в твоя живот? Много са предателите. Не мога така да кажа най-голям предател, но мога да дам примери с хора, които съм ги считала за доста близки. Примерно на времето едно от първите ми разочарования беше фирмата Унисон, с които сме ходили по вечери заедно. Е така сме били, както с тебе, близки. Излизали сме не служебно, така по приятелски. И следващия момент, примерно, тези хора са продавали зад гърба ни толкова много касетки. Аз никакви пари не взимах за това нещо. Това го направих и с други мои колеги. Чак като видях в Англия за какво става въпрос, аз тогава всъщност се сетих, че аз от това нещо трябва да изкарвам и пари. Да, само че знаеш колко години са това. Това ми мина първата част от живота, най-хубавите години. Айде да пееме безплатно за СДС. Добре. Айде да даваме, да подаряваме песни. Добре. А в същото време хората ходят и правят пари, продават си песните. И за съжаление, днес сме забравени. Това разочарова ли те? Да. При мен нещата бяха такива, че първите 3-4 години ми бяха супер страхотни. Направих си група. На седмия месец станахме в тройката на най-добри групи лондонски клубни, което е супер. Аз дори не знаех английски тогава както трябва. Записахме албум, ожених се, купихме си апартамент, всичко беше перфектно. И след това вече нещата започнаха, моите разочарования дойдоха, когато поживееш и виждаш нещата отблизо за какво става въпрос. Първото разочарование, което видях, е шоу-бизнеса. Световния шоу-бизнес отблизо, измама. Аз имах удоволствието да ги видя отблизо. С някои от тях сме се запознавали лично. И мой любим Леми от Motorhead, който всяко кучето ми се казва на негово име. Пол Диано, Мерлин Менсън, Дюги Уайт. Дюги, между другото, си останах с хубавото впечатление за него и след като се запознахме. Но другите са си едни хора, които са постоянно на черешата. Така да го кажа по
на уличен език, те са под въздействието на всякакви дроги, алкохоли. Примерно Леми, като идваше, той беше приятел с английски ми мъж, и като идваше в Лондон, имаше моменти, че беше толкова почерпен с не знам с какво, че той не знаеше в коя държава е. Довеждаха го в клуба, където моя тогавашен съпруг беше промотър. Той седи и си пуши и си играе на пинбол. И около него фенките ще се избият коя да се доближи по-първо до него. Той е каквото си пожела, всичко му се случва и се стига до там, че не знае в коя държава е. Имала моменти, той не знае, че е пристигнал в Лондон, пита къде съм. Това отврати ли те? Отврати ме, защото аз ги видях тия хора, а така ги пипнах. Карала съм го Леми в нашата кола два пъти до хотела, в който спи, сме го предавали на портиера да го отведе. Изваждаме го от колата и го предаваме. Този моя любим Леми, който аз си мечтах да се ожена за такъв като него, нали? След първата година и 8-9 месеца живот в Англия, аз започнах да си идвам често. Тук се срещнах с много хора. Живота така ме завъртя в различни среди, в различни ситуации. Нагледах се на какво ли не. И ми с Фатик, примерно, мога да ти дам една история, където щеше да ми побелее косата. Соня Васи тогава нещо си имаха някакъв контакт с него и тя ме покани да отидеме на някаква вечера. И аз тогава се запознах с Фатик, даже не знаех кой. Той беше с кола, която караше той, някакъв много сериозен поръчков и с още два други охрани. В въпросния ресторант, където това си има някаква явка явно и нямаше други хора никакви. Там седнахме на една огромна кръгла маса. Тук беше Фатик, Соня беше до него. Тук до мен беше фотографа на Соня, който тя беше докарала от Щатите и отсреща охраната. Фатик поръча някакви огромни бутилки с уискита. Той лично изпи една бутилка уиски. Охраната му с някакви пистолети понизвадиха и ги сложиха на масите. Фотографа се беше парализирал от гледката, която го вижда. Течеше някакъв разговор, аз се чудах къде се намирам още. И в един момент, след като си изпиха там кой каквото пиеше, тръгваме към София. Значи аз не знам колко стотин километра дигнаха от там до София. На километража на колата беше до края. Аз щях да получа инфаркт. Той човек изпи от едно такова огромно количество. Ако се бяхме ударили някъде, нямаше да ни могат да ни изчегъртат от ламарината. Оттам отидохме в орбита и на влизането си в орбита той стреля в тавана и падна едно такова парче от мазилката върху хората. Стреля в една стъклена маса, която се пръсна на такива парчета. Всички се парализираха. Барманите стоят и не знаят какво да правят. Никой не вика полиция, защото явно си го познават. И аз стоях и се чудих въобще къде съм попаднала. Тъпото е, че аз съм от страната на те, които го правят това. Не съм, разбираш, и аз се чувствам неудобно от тази ситуация. Те бяха абсолютно недосегаеми, нямаше закони за тях. Ти си една марионетка в техните ръце, те може да си правят с тебе каквото си искат. Странното, че мен ме уважаваха и на мен нищо не са ми правили, но съм виждала отношения на другите. И в други ситуации съм била, с примерно Жоро Илиев, се запознах пак в някакви такива ситуации. Пак с уважение било, нямало е такова гангстерско отношение, напротив, даже с много хубаво мнение останах. Викам, а това ли е Жоро Илиев? Той е един усмихнат, готин, черпи всички. Сяда към другия тип момичета, не знам как се отнася, нямам представа. Пак ме поканиха в този ресторант, където са гръмнали брат му и ми направи впечатление, че целият ресторант бяха негови приятели и една маса огромна с мадами. Коя от коя по-готина? Красиви, обаче те седат на масата само мадамите. Аз бях на масата с Жоро и с всичките му охрани там и което сигурно значи, че съм някакъв по-специален гост. Няма представа. Аз по принцип никога не съм харесвала лигави жени. Жени, които върват с гърдите напред в името на това да съблазняват хората с телата си. За мен една жена трябва да има ценностната система, на една жена трябва да е тук, а не тук, разбираш ли? Закачени на куки, стоиме в небето, земята се клати под нашите крака. Къде се намираме, къде ще отидем и кой ще открадне нашите сърца? Кога ти беше най-трудно? Англия, когато всички мои приятели, живота ги натисна всичките и в централен Лондон стана много скъпо да се живее и всеки си смести един в пета зона, един смени града и така нататък. И нашата компания, тази, дето ми беше като семейство,
се пръсна. И тогава трябваше да се заживее така някакъв самотен живот. Всичко имаш. Храна, има къде да живееш на хубаво място. Централен Лондон, излизаш навънка, паркове, красота, гледаш хората, яздат коне и си сам като куче. Е, това е много. Разстроите. Това ли беше Самара за момичето бунтар? Примерно един ден, извинявай, че се разстроиха, но наистина ми се връщат някакви неща. Един ден е така се разхождам из Хайд парк, пак аз и кучето. И от някъде... И от някъде както си стоя и пак някаква така самотна пристигат един клас. Учениците от английската гимназия ги завели на екскурзия. И те ме нападнаха за фотография. И си казах, че сигурно трябва да се прибирам. Това ли беше момент? И зарязах всичко, зарязах. Те направи успешно. Не съм човек, който е с две лица, не правя репетирани неща. Това съм аз, хора, Господ ме създал така. Отивам и това съм аз. Ето. Цената, която плати за този успех. Живота ми е зигзаг, точно заради това нещо. Не съм се присламшвала никъде, за да имам сигурност до края на живота си. Ако можеш да върнеш времето назад, какво никога не би повторила отново в твоята кариера? Не бих повторила така да скачам, а така напред. Айде, тръгвам. Зарезвам всичко и тръгвам. Той е оптимизъм, малко ми дойде в повече. И за това нещо аз платих години наред с тежък житейски опит, за да разбера, че не трябва така да правя. Момента, в който стана популяр, който се превърна в звезда, помниш ли го? За хората се превърнах в звезда, след като аз почнах да пея 85-та година, за хората се превърнах в звезда вече 88-ма. Но аз като сама звезда за себе си се почувствах на първото ми турне в живота, на което бях с група Кукери. Отвори ми, носи тишина. В Съветския съюз на времето, когато беше Съветски съюз, те ме взеха като бекин вокал и отидох. Най-малката зала беше за 3-4 хиляди човека. Най-малката. Аз излизам тук от, примерно, читалище, където сме репетирали и следващия момент, нали, отиваме, минаваме отзад и виждаме една огромна зала, която НДК може би е малка. Тогава си казах, леле, какво стана тук? Успеха какво ти донесе на теб? Това, че ме спират хората постоянно да се снимаме. Постоянно. Малко хората те обичат, нали знаеш? Ами усетила съм. Да? Ето това е нещо, което ме радва и има смисъл от моя живот, в крайна сметка. Тая енергия, която е любов, която излиза от човешкото тяло, това няма, не можеш да го купиш по никакъв начин. Дори да си купи всички билборди в страната, всички радиа и всички телевизии да те излъчват, да те рекламират, ти не можеш да го купиш това. В този коктейл от суперзвезди, световен шоу бизнес, наркотици и алкохол, ти опита ли от всичко това? Значи от наркотиците аз съм много такъв, как да кажа, привърженик на ненаркотиците. Знаеш ли защо? На крава и на времето имахме, нали там бяхме най-различни групировки. Тогава се нагледах на такива гледки, които се отвратих още тогава. И благодаря на Господ за което. Това, което съм правил, съм пушила трева в Англия. Да, хубава трева имат, но за мен не е това да избягаш от себе си, като поемаш някакви неща. Изморих се да чакам, изморих се да гледам, изморих се да мисля до твоята врата. Аз съм много голям ценител на любовта, между другото, и на истинските чувства. След Робърт от Лондон, Тони от Карлово, сега имаш нов мъж, той откъде? Той от София. Да. Намерихме се
караме мотори заедно. Намерихме се съвсем така в обща компания. Съвсем случайно. При 2 години вече близо. И ние се бяхме разделили вече с бащата на Куини и той много пътуваше. Имаше някакси тръгна по своя живот. И тогава почнах да карам мотор. Поне в името на това да се разнообразявам. Имам много приятели с моторите. Въртат, сучат по цял ден, е купон с тях. Пеех по събори и се запознахме. Любов от пръв поглед ли беше? Аз си го харесах, но аз не съм човек, който ще седна да сваля мъж или така. Плюс това бях го харесал и 1 година след това чак се запознахме. Защото той имаше жена до себе си тогава и последствие, като се запознахме, като се сприятелихме, вече се беше разделил. Добро момче ли? Добро, да. Да. Много добро. Имаме малко разлика в годините, но аз не съм го питала тогава колко е годишен. Ми спечелиме с това, че си говорим на един език. Дори аз, ето, някои хора ме упрекват, че имам жаргонен език. Ами, да, защото аз, де-факто, съм си една естествена Милена, която е... Средата ми е такава. И това аз нямам няколко езика, както адвокатите. Един език пред хората и един вечерта в заведението. Аз съм с един език постоянно. Някой ли открадна сърцето ти, което плачеше нощта меса? Увяхме нещо вътре в тебе, не поглеждаш дори навън. От какво се страхуваш? От самотата. Това е едно от най тежките неща за мене и ми се струва, че ако не успеш да си подредиш живота, има един такъв миг, в който оставаш много сам и умираш сам. Това е много тежко. Сам и болен е много тежко. От това ме страх. Как смяташ, че ще те запомнят хората? Има хора, които ме помнят само визуално. Е, за тях съм някаква по-ексцентрична. Но хората, които ме познават лично, що за човек съм, аз нямам това да съм... Дори да съм се разделила с хората, не съм наранила никой с нищо. По-скоро било обратното. Така че се надявам да ме запомнят с добре. Ако живота ти беше песен, коя песен щеше да е той? Песента истина, защото в живота трябва да се казва истината винаги. Когато хората са зволични, те нямат сърце. Сърцето някъде спи вътре. Той е като апандисит, разбираш ли? Създадим сърцето на показ. Ние всъщност сме създадени на тази земя. Това си мисля да създаваме енергия, положителна енергия, за да допринасяме за развитието. Когато в края на дните си застанеш пред огледалото на истината, какво ще му кажеш за себе си? Значи, представя съм си момента, в който съм вече много възрастна. Много възрастна. Толкова, че като се гледам почти не се виждам, само се виждам силуета. И съм се чудила дали ще си спомням аз какво съм правила назад. Защото идва един такъв момент, че ти колкото и да искаш да правиш неща, вече нямаш възможност. И ако ми дойде акъла, тогава ще е много зле. Трябва сега да ми е тук да ми е той акъл, в момента и тая енергия, за да мога да създавам. И тогава, като се видя в огледалото, да кажа, ето, можах да направя.